Ukraińcy! Sława Ukraini! Sława Ukraini! Поздравяваме с 185-та годишнина от рождението на апостола на свободата Васил Левски! Ура! Уважаеми госпожи и господа, днес на 18 юли отбелязваме 185-та годишнина от рождението на най-великия българин Васил Иванов Кунчев, дякон Игнатий, апостола на българската свобода, Васил Левски. Това е поводът да се съберем за откриването и освещаването на всеобщото родолюбиво начинание, паметника на Васил Левски в Ямбол. Автор на монумента е скулпторът Любомир Добрев, чийто проект спечели организирания конкурс. Идеята за изграждане на паметник на Левски в града е на учредителя на сдружение Левски дяконът Петър Панков. Тази идея датира от 2014 година. Пет години по-късно, през април 2019, Общински съвет Ямбол дава съгласие за поставяне на паметник в града, но дарителската кампания стартира преди малко повече от година, през април 2021. Скъпи си граждани и гости на Ямбол, няма друга личност в нашата история, освен Левски, която така да обединява българската нация, да се радва на безрезервна народна любов и да е повод за национална гордост. Той отдавна се е превърнал в национална икона, в българския Христос. Всеки град и всяко село се опитва да докаже, че апостола на свободата е стъпвал и в него. Сред тези горди градове е Ямбол, посетен от Васил Левски при първата от четирите му обиколки из българските земи в периода от 11 декември 1868 до 24 февруари 1869 година. Обиколката тогава била само с опознавателна цел, по това време апостола не създава революционни комитети. Левски посещава Ямбол през декември 1868 година. През 1872 ямболският революционер Георги Дражев има среща с Левски и на следващата година създава революционен комитет в града. Пътят на борбата за свобода среща апостола и с други двама ямболски войводи – Стефан Караджа и дядо Желю. Колкото повече се опитваме да приравним Левски към други велики българи, пред нас все по-ярко изпъкват качествата му, които го извисяват над всички. Защото при апостола думите и делата съвпадат напълно, при него няма никакво разколебаване и отклоняване от мисията му, нито пък корист. Аз съм се обещал на отечеството си жертва за освобождението му, пише Левски. Образът му е многолик. Дякон, легист в легиите на Раковски в Белград, хъш в Румъния, знаменосец в четата на Панайот Хитов, народен учител, песнопоец, създател на революционната комитетска мрежа в българските земи. Но при всичките си преображения Васил Иванов Кунчев се отличава с изключителна нравствена чистота. Левски остава свещено служител по сърце и душа до края на живота си, скромен Христов апостол, проповядващ свобода. В наредата и в устава на Българския революционен централен комитет дякона е записал изрично, че в ръководството на всеки революционен комитет трябва да има свещеник. Клетвата на комитетските дейци, написана от него, започва така. Заклевал се в Евангелието, в честа си и в отечеството пред Бога. Левски отбелязва, че новооглашеният ще се изправи пред една маса, на която има сложено Евангелие, кръст, нож и револвер. И на своята глагота апостола казва на Бог Тодор, който му дава последно причастие, Отче, не забравяй да ме поменуваш в молитвите си като дякон Игнатий. Като българи трябва да се радваме, че сме сънародници и потомци на този велик и прогресивен човек, далеч надскочил времето си, чиято известност отдавна е преминала границите на отечеството ни. Госпожи и господа, кметът на община Ямбол, господин Валентин Ревански и председателят на Общински съвет Ямбол, господин Антон Шиков, ще открият паметника на Васил Левски.